Не си отивай. Чуваш ли, не тръгвай. Не ме оставай сам с вечерта. Ни себе си, ни мене не залъгвай, че ще ни срещне някога света. Светът е свят. И колкото да любим, и колкото да плачем и скърбим, като деца в гора ще се изгубим, щом за ръце с теб не се държим. Ще викам аз и ти ще се обръщаш. Дали ще те настигне моя глас? Ще викаш ти, гласът ти ще се връща. И може би не ще го чуя аз. И дните си така ще доживеем. Във викове, в зов. Ела, ела. Ще оглушаем и ще онемеем. Ще ни дали невидима скала. Ще се превърнем в статуи, които вечно една към друга се зоват. Но вече няма глас, ни пулс в гърдите и нямат сили да се приближат. Че пътища, които се пресичат, когато някога се разделят, като ранени змии криволичат, но никога от тях не става път. Не си отивай.